днес на гости ми е едно прекрасно момиче и казвайки момиче обаче, имам предвид, че тя винаги внася тази свежест и дава усещането за лекота, че всичко се случва и така от само себе си я прави много-много неща, а всъщност тя е работеща, много работеща майка, майка на три деца, инфуенсър, какво ли не сега последното нещо е заведение, което отвори. Представям ви Антонет Пепе, която ви призовавам да слушате много внимателно, защото аз винаги те слушам, когато сме, съм имала късмета да бъда в твоята компания. Ти си много, много, много интересен, богат човек, казвам човек, който има много неща а, за казване, практични, със сигурност за всички останали. Как си е ти? Първо много ти благодаря, направо ме разчувства. <съква> Допреди няма, а, малко нямах такава усмивка, така че благодаря ти. Добре съм. Така, съм добре. така изглеждаш. А, ще започна от нещо, което знам, че е ново при теб и ми се иска да ми кажеш как върви, как се стигна до там. Заведението си го отворихте двамата да. с по-различен стил кухня. Защо избрахте това? Разкажи ми повече. А идеята се роди спонтанно до някъде, защото той в Дания, извинявам се, в Холандия, аз съм живяла в Дания, в Холандия, а, сам си е така, създал бизнес по време на пандемията, а, предлагал е такива купички. Биса да. и прочие. Съответно, искаше да го направи това в България. Никой не го подкрепяше изцяло, защото това е нещо ново. Много собственици на заведения казваха: бе не върви, скъп е продукта. Няма да имаш достатъчно добра печалба от това. Обаче, той е Инат, той аз съм Инат. И решихме, че трябва да пробваме като обогатихме концепцията от това да има купички и смутита, а, като използваме дракон в плод, асай, не само, а, до това да има сандвичи с хляб с квас, всичко тези неща, които ти харесваш и консумираш. Също така има покеболове, а рибата ние си я мариноваме, т.е. повечето неща си ги правим там. Това е нещо, на което много аз държа и той, слава богу, така ми се върза, защото той е мъж по-практичен е, но пък аз искам да се нещата до детайл. Той е и везна и накрая да стана перфектна такава симбиоза. Комбинацията. Да. И предлагаме всички тези неща, които ние бихме си хапвали и са направени така, че именно да ги хапваме с удоволствие и да не се притесняваме. Кога и ти намираш време за всичко това? И за това? Ах, не знаме ми. то и аз мога да те питам същото. Ние с теб само се разминаваме. Сутрин. Сутрин. Още не можем да се спрем, даже да си поговорим. Обаче малко е като нямаш друг избор и когато си поставям в една ситуация, всъщност имаш избор. Да го направиш, да не го направиш. Аз второто нещо просто не мога да го възприема като човек. Не го човек, познаваш. Не го познавам. Има ли желание, има и начини. Така, така си живея живота. Особено в момента Иво е страшно заед. Той си е шеф-готвач. Няма такова нещо като а, ставане късно и лягане рано. Или, прибира се много късно, аз съм сама и сутрин и вечер. Карам си децата, взимам ги, по принцип съм свикнала да го правя, но сега вече въобще не мога да разчитам на него. Ако, например, съм тук с теб, няма как той да ми помогне, тъй като той там е основен и е много важен. Между другото, японски пълчинки правим. Не забравих да ти кажа. Така ли? Те са абсолютно бестселър. Не знам кой ги е снимал в ТикТок. Не съм аз. Аз сега за първи път разказвам в ефира за заведението, гледам органично да се случват нещата, не да използваме нашето влияние. Ми да, защото искам хората да го оценят за това, което е, а не защото ние го бутаме в социалните мрежи, не е това идеята. А, който иска да знае, знае, че е наше и до там. Но а, японските палачинки някой ги беше качил в ТикТок. Вчера момчета от Варна са в София са били в София за един ден и специално идоха да ги хапват. Даже влязоха и аз си казвам, може би коктейли ще пият, тъй като Ма момчета! И то така 7-8 на куп. Водичка с японски палачинки. И аз много се впечатлих, много бях щастлива. Стри... Ти, между другото, винаги вярваш, ние сме си говорили много... Сега ще засегнем и а, темата за химон дизайна, защото ти си ме магиосвала, буквално имахме един полет с а, Ети. А, не си спа... До Италия, Милано пътувахме. До да. Милано пътувахме, да имахме работен ангажимент. Падаме се една до друга. Ни бяха местата и аз целият полет го изкарах, попивайки от теб. Направо те обсебих. Ти много, много ползваш хюман дизайна, нали така? Да, вече. Да, и то като експеримент започна и продължава. Тоест, когато се запозная с даден човек, почвам да предполагам и след това, ако ми позволят, проверявам картата и много често има не само точности, ами успявам да кажа неща, които човек отсреща Смята, че с някакво кълбо седя пред него. Аз бях така. А реално, то е една система, като астрологията, там всичко е изчислено, т.е. има си математика, наука, не е просто и така някой да има умения, знания, трябва да имаш знания и всъщност да, да си позволиш да експериментираш, за да видиш, че работи. Защото ако си кажеш тия глупости, нали, никога няма да, първо да го усетиш, второ да ти бъде полезно в живота, а може да ти бъде много полезно, т.е. хюмен дизайн. Точно така, ти го използваш като нещо практично, което прилагаш в ежедневието си. А подвеждало ли те е някога? Първо не ме е подвеждал, второ не само в ежедневието, ами в отглеждането на децата ми. Тъй като дъщерите ми имат подобни профили, няма как да си изцяло същия с друг човек, просто няма такъв вариант. А така че да, подобни са, но Матиас няма нищо общо. Тоест, ако, не, ако тя ги отглеждам с, например, това ли искаш да ядеш или това, при него е много по-отимативно. Има това, избери си. Защото ако почна да го питам това ли искаш, онова ли искаш, той казва не. Но като му поставя това има, урис и тиквички, избери, т.е. по-отимативно нещата се случват, тъй като те са много различни. Той е манифестор, те са генератори. И ето тук Human Design е много полезен за родителите, които се чудят, защо това дете не ме слуша? Защото то не е като нас и ние не трябва да се опитваме да го направим като нас. Защото един ден... Ще страдаме, дали когато е в училище, дали когато а, се влюбва и не може да вземе правилните решения, защото ние сме го сугестирали с нашия Human Design и така, много е интересно, така че за родителите препоръчвам. Наистина е супер интересно. А, аз се запалих много тогава, но буквално ти каза, трябва време, нали? Трябва знания, да. трябва време да се отдели човек, за да може да се позна с цялата материя. Аз си пожелавам да стигна до това, <сък> да я да, я я я я я я тези знания <сък> и да мога и аз да го прилагам в моята ежедневие.